Заедно с беззначални твоя Човека градющего в мир, ныне и присно и вовеки веков. Амин. Помазва се, ръбът Божий калин, вселена радост. В името на Отца и Сина и Святая Духа, за изцеление на душата, за да слуша вярата. Твоите ръце ми устоиха и се творих, за да ходи по стъпките на вярата. Мазва се Рабината Божия. Марина, вселена радост, името на Отца и Сина и Святая Духа, за изцеление на душата. Да слуша вярата. Твоите ръце не успеха да се повиха, за да ходи по стъпките на правата. Кръщава се, значи ще топвам само ръцете, защото няма как да се получи. Вкачайте, вкачайте вътре и там. Може. Закрещава се ръбът Божий. Калин в името на Отца. Ето двете ве човеко. Двете. А така, Мари, бъди. И Сина, бъди, дай. Пак. Три пъти, бе. И Святая го Дух. Амин, амин, амин. Кръщава се ръбината Божия, Марина. В името на Отца. По-малко на косовете. Добре, ма си тъпни ръцете. Аре пак сега. И Сина, и Святая го Духа. Амин, амин, амин. Благословен си Господи, Божи Свидетели, извън на благата Слънце на правилата, които за най защо са в грехи на правил да светна с отмена за спасени, че се явяването на единородния Твой Син и Бог наш, и се подарил на нас недостойните многоценно очищение в Светото Крещение, Божествено освещение в животното помазание, който сега се благоволил да въздобдиш на протест, светените се ръби чрез вода и дух и си им дарил прошка на волните и неволни грехове. Сам ти благосъдни, владико, се цели подари им и печата на дарът на светия се силен и поклонен твой дух, комуто са покланени печастите на светото тяло и драгоценната кръв на Христа твой Бог. Запази ги в своето освещение, твърди православната вяра, избави от лукави от всичките му работи и чрез спасителния страх пред Тебе запази душите им в чистота и правда, тъй като Ти благогажда всяко дело и слово да станат дъщеря и син и на небес, наследници на небесното Ти царство, защото Ти си наш Бог, който милува и спасява. И на Тебе слава отправим със единония Твой Син и Светия Благия Житлъж Твой Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Печат на дарът на Светия Твой Дух. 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 Обличат се ръбите Божии, Калин и Марина, в грех на правда в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Многомилостиви Христе Боже наш, Ти, който се обличаш като светлина, със светлина като с дреха, подай ми светло одеяние. Ще допълним пак масата три пъти. Елин!